И здравейте на всички, които гледат това видео. За мен е чест да ви приветствам в първия ми влог от, може би, 2 години, нещо такова. Супер съм екзалтиран, много добре се чувствам. Държа новото ми GoPro в ръката, малко ми е странно, но смятам, че започваме нова ера в моето YouTube съдържание и не само. Като цяло в социалните мрежи. Аз самия, като почвах с видеята, влоговете ми бяха най-интересното нещо и винаги съм искал да правя точно това. Но някак си така се стекоха нещата, че почнах да правя различни работи. Интервюта, после реклами, бизнеси, TikTok и така нататък, и тази моя идея остана във времето, но винаги е била вътре в мене и затова се радвам, че вече е факт. Чакай да си махна очилата, защото не е хубаво така да си говорим, аз да съм с очила, пък да не ми виждате очите. Нямам търпение да ви покажа някакви неща от живота ми, моите мисли, това, което си разсъждавам така сам на себе си, но вече мога да ги споделя и с вас нещата, които си мисля и които ми се чувстват в живота, нали, които са не подправени и не нагласени и не обработени. Заглавието на този клип е ново начало и излизане от зоната на комфорт, понеже за мен това, което правя в момента, е доста голямо излизане от зоната си на комфорт, дори вие да не го мислите за нещо подобно. Защото точно даже сега в момента един човек стои до мене, паркира, аз съм в момента на Lidl, между другото, на паркинга. Дойдох да си взема едни неща за хапване и в момента има един човек точно до мене, който е спрял и такъв ме гледа, нали, супер странно, защото вижда някакъв пич, стои в колата си и говори на някаква камера. Надявам се поне да вижда камерата, да не си мисля, че си говоря сам. Но да, в смисъл, точно за това говоря. До сега, последните години, това, което правих е, нали, видеа, които са, или имам оператор, масово винаги имам оператор до мене, има някаква конкретна идея, нали, хората, които са около процеса на снимане, знаят горе-долу какво се случва, а пък сега съм сам, с една камера в ръката и да, затова е излизане от зоната на комфорт за мен е от всякъде. Но да, надъхал съм се, нямам търпение да ви показвам интересни неща и днес като цял ден се очертава да е доста готин и ще ви взема с мен. Това е. Благодаря ви, че гледате, абонирайте се за канала ми, харесвайте, лайквайте, споделяйте, камбанки, всичко както трябва да бъде. Нямам търпение, наистина смятам, че предстоят много яки работи. Включвам се пак от паркинга на Lidl, само да ви покажа най-любимия. Честно ли бе, пич? Това е. Добре, започваме, наистина ще ни върви по айран. Исках да ви покажа любимия ми айран, който е от Lidl. Точно и това е той. Това не е спонсориран от Lidl, но това наистина е най-якия айран. Нищо, че се окапах малко гадно. Но да. Исках да ви го покажа, да знаете, ако сте фенове на айрана, в Lidl продават най-якия за мене. А пък това тук ще го оправим. Няма грижи. Така е трябвало да стане. Просто нямам думи, типично в мой стил. Айде да си почистя гащите и ще се видим пак. Така. Спряхме на първата дестинация, където трябва да отидем. Някои от хората, които ме следват, знаят едно от нещата, с които се занимавам, а то е именно моята инициатива, проект, организация, както искате го така го наречете. От нас зависи. Основната идея на тази организация е на различни места в моя град, аз съм от град Русе, да бъдат освежени, реновирани с ликовете на наши революционери и герои. Тук на екрана ви сега ще изкачат минали кампании, които сме правили през годините. И сега съм на път да реализирам един голям проект, най-големия, който съм правил до сега, но търся място, където да го направя. И съм спрял тук на едно от големите кръстовища в нашия град и има една стена и сега ще ви я покажа. Ето тази, бялата. Сега ще се приближи малко повече да я видите. Но да, идеята ми е, че там искам да направя нещо по-мащабно. Ето това е стената. Ето така продължава цялата стена. И идеята ми е тук, това цялото нещо да се махнат тези храсти и тези дървета. Да се прибоядиса, нали? И да се изрисуват, понеже това е булевард Христо Ботев. Този тук. Идеята ми е да се изрисува лика на Ботев, на Левски
Така че да, надявам се да се случи този проект. Иначе от другата страна на булеварда има вече изрисувано българското знаме. Ето това е от другата страна на стената. Има и паметник на Ботев също. И да, целта ми е и на тази стена също да се направи нещо такова. Нещо професионално, красиво, интересно, което да за всички гости и жители на града да се радват и да ни напомни всъщност колко велик народ сме. Това ми е идеята. Това е основната цел от нас, зависи на моята организация. Така че това беше първото място, което трябваше да посетим, да го видим. Сега ще му направя няколко снимки и се надявам да някой ден, то не някой ден, това лято, понеже аз съм си казал, че до края на лятото искам да го направя, да снимам и влог от тогава. Предварително се извинявам, ако понякога кадъра е много близко, е така до лицето ми, понеже свиквам още с това GoPro и ми е малко странно. Може би трябва да го държа малко по-нависоко. И докато вървя го държа така и някак си навирам лицето в кадъра и изглежда малко странно. Не ме винете, уча се още. Така че да, това е една лека вметка. Един час по-късно и няколко покупки по-късно аз съм на път. Карам към най-доброто място за купони в град Русе, а именно Тони's Villa. Смятам, че повече хора, които ме гледат в момента, знаят за Тони's Villa, но хората, които не знаят, това е едно приятно местенце близко до град Русе, където вече 5 години организираме много яки партита. Хората си правят рождени дни там, частни събирания и така нататък. И общо взето смея да кажа, че е едно място, където събира наистина много хубави хора на едно място и енергията е един път. Ако някой, който ме гледа в момента е бил на Тони's Villa, ще се радвам да оставя един коментар, да каже какво му е харесало на вилата и така нататък. Ще бъде готино да чуя вашето мнение. А пък за тези, които не сте били, каня ви официално в този влог да заповядате. Аз отивам на там, понеже имаше събиране миналата седмица, обаче ме нямаше в града и още не съм ходил да видя как е положението там. Надявам всичко да е точно, така че карам на там и ще се включа вече като съм там и да си поговорим. Кой знае за някакви теми, може да ми се отключи нещо, което искам да споделя. Ходих до мола, между другото, да си купя потници. Не знам как, обаче аз като човек, който като малък въобще не обичаш да носи потници. Даже ми беше супер неудобно, ненавиждах ги, бих казал, и въобще не съм носил нито зимата, нито лятото. И сега вече като пораснах малко, се зарибих. И сега си купих едни нови 3 потника, които ще ви ги покажа след малко. Оставям камерата, защото все пак шофирам и ще се видим вече на Тони's Villa. Айде! Пристигнахме. Това буквално ми е най-любимото място. My Happy Place. Тук въздуха е съвсем различен. Уникално. Не съм бил тук от 2 седмици, от 8 юни. Правихме едно голямо парти за рождения ми ден. И между другото, това трябваше да бъде от този ден, от 8 юни, по-скоро от 7 срещу 8, трябваше да бъде първият ми влог като цяло. Почнах да го снимам, направих някакви първи кадри, как идвам насам от вилата и обаче след това той купона стартира, то 1000 неща, мислиш за организация, за хората и така нататък и въобще забравих да снимам. И така остана. И общо взето сега вече е първият влог официален. Исках да бъде тогава, но явно не е трябвало да стане по този начин и тогава. Но вече е факт, първият влог. Тук сме. Тук има един малък приятел. Мишо. Това си е моята котка, която е с мене от... както започнах преди 5 години. Мишо! Пис, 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 пис. Май е гладен. Но да, тая котка е с мене буквално откакто съм започнал да се занимавам с вилата. И
Беше такъв малък тапишон, вече е огромен. Как си почива там. Лежи си, няма да го притесняваме повече, ще му сложа храна след малко. Това е мястото. Сега лятото е още по-хубаво. Лятото е уникално. В смисъл, тук е поне 5 градуса минимум по-надолу от града. Има си сенчица. Както казах, въздуха е доста чист. И много често идвам тук. Дали с компания, много често идвам и сам, между другото. Дали нещо да оправя, дали нещо, просто искам да си остана малко сам със себе си. Сядам си тук на тривичката, чета книга, хапвам, бачкам дори понякога, или понякога просто си стоя и си мълча. Оставам с моите мисли и си почивам. Да. На такива места е хубаво, аз съм много благодарен за това място, защото можеш да се отделиш малко от града, от шума, от хората, от този натиск, който има обществото към тебе и от задължения и така нататък. Може да избягаш някъде, буквално. И това е моето място. Отивам да разтоварвам колата и после ще се включа пак. Айде, Мишо! Нахранихме Мишо. Сега е време и аз да хапна нещо. Взел съм си някакви работи. И след това... Как се върти това нещо? След това ще покажа потниците. Ето го обяда. Имаме тук някакво пилешко с лучени гръчета, салата от зеле, водичка, много е важно, малинки и банани. Ето това е моя спот, където ще обядвам. Не е 5-звезден ресторант, ама май пак става. Аз бих казал даже, че е уникално. Така че... така сядаме. И се кефим на живота. Между другото, е важно да го кажа това. Човека, който много ме мотивира да почна да ги правя тези влогове, е Fire. Fire смея да кажа, че ми е един от топ инфлуенсърите на България. Лично аз го следя от много отдавна, лично аз съм му фен и се радвам, че съм имал честта да се запозная с него на живо, налично да си говорим. Имам две или три интервюта имам в моя канал с него. Много пъти сме се виждали на други събития, където не съм бил да снимам, сме си говорили. Даже беше ми подарил един часовник преди една година. Много голям жест, който той направи към мене и си го пазя така винаги. Хубав жест е, който си го пазя и така винаги като го видя или като го нося. В момента не съм с него. Ми вдъхва така надежда и кураж. Но да, Fire е много готин и понеже му гледам влоговете, не ги изпускам. И видях колко е готин този контент да го гледаш. И като се замисля, че аз винаги съм искал да правя нещо подобно и си казах, пробвай ти, пич. Какво може да стане, какво може да се обърка. Така че Fire, ако случайно гледаш това, благодаря ти. Ти ме вдъхнови наистина да почна да го правя това нещо и така да направя тая крачка. Много години го отлагах, както казах, но вече съм си казал, че ще правя такъв тип съдържание. Ще правя други неща, но главно искам да наблегна на това сега. Това ми е интересно, това ма кефи. Така че и вие, ако се вдъхновявате от някой или го гледате, или пък искате да правите нещо подобно като някой ваш... Аз не бих казал идол, защото идол е доста крайна дума и доста така... Аз не смятам, че трябва да идеализираме някой толкова много, понеже по този начин може да толкова много да се вкопчим в някого и да
да почнем да го копираме, да правим всяка една негова стъпка, крачка и в един момент губим нашата автентичност и нашата идентичност, което не е яко, защото в един момент твоя връх, твоя потенциал може да е много по-голям, а пък ти да се ограничиш в рамките на някой човек, който ти му се кефиш и да стигнеш неговия таван, деца вика, и да не можеш да направиш повече. Затова е хубаво да имаш хора, на които да подражаваш един вид или да се вдъхновяваш, но да знаеш, че ти си имаш своя път, който трябва да се го извървиш. Така че да, ако имат такива хора, на които са кефите и им подражавате по някакъв начин, не искате да правите това, което правят те, започнете. Наистина не може да знаете какво може да изникне от някакво действие, което може да предприемете, както аз сега в момента почвам с тези влогове, благодарение и на Fire и това, че той качва такова съдържание, ме е вдъхновил. Така че ако искате ако са кефите някой китарист и искате да се научите да свирите на китара, започнете. Ако харесвате някой художник, графитаджия, стрит арт или каквото и да е там, искате да почнете да се занимавате с такова хоби, давайте смело. И куп други неща, ако искате да пеете, да правите музика, фристайлове, рап, народно пеене, каквото и да е, и са кефите на някой и много искате да правите нещо подобно, започнете. Наистина не може да знаете какво може да излезе от това и пък наистина може пък да намерите вашето нещо. Давайте смело. Аз спирам да говоря и започвам да ям. Така, сега ще пробваме потниците, които си купих. Ай! По принцип не беше много добра идея да ям и да пробвам сега потниците, защото сигурно ще бъде някакъв надут, ама това е положението. Това е първия. Някакъв сив такъв. В интерес на истината, той е XL, пък другите два са L. Много странно. Елката на този ми беше много тесен. В смисъл, чак прекалено. Ето го втория. Бял. Той белия е много як, понеже си ходи с този аутфит, в който съм в момента. И последния е бежов. Пишете в коментарите кой ва кефи най-много. Дали като цяло ми ходят според вас. Според мен са файн. В смисъл, обикновен потник. Пък нали знаете, на хубав човек всичко му ходи. Да. Ето го. Никога не съм мислил, че нося потници и то ще си купя 3 и ще ма кефи как стои. Ай, пишете в коментарите да кажете кой ва кефи най-много. Или пък ако не ва кефи също кажете, няма проблем. Нека да има различни мнения. Хапвам малините, заключвам и отивам да направя една бърза тренировка, че после съм на рожден ден и нямам много време. Казваме чао на вилата. Вече сме на лостовете. Това ми е любимата стрит площадка в целия град. Тук буквално си ходя сигурно от 7-8 години. Между другото, аз бях пуснал едно стори преди известно време в Instagram, в което стори бях написал 40 хора, с които да тренираме заедно, да караме колела,
да спортуваме като цяло, да си говорим за книги и като цяло за смислените и за стойностите неща от живота, да спортуваме и да бъдем активни. Доста хора ми бяха писали и направихме една много яка група, която малко е в застой в момента, но смятам да я възвърна. Така че да, ако някои от хората, които гледат в момента този влог и се търсят и са от град Русе и се търсят някаква общност, в която да спортуват заедно, да прекарат време, да споделят опит, знания и така нататък, може да ми пише налично в Instagram Тони Енчев и ще го добавя в групата. Ще се радвам да се съберем още хора. Чувството е съвсем различно, когато тренираш на открито и си по тениска или гол, както съм аз в момента. По-добре се чувствам лично аз. Много се радвам, че мога да ходя отново на лостове, като цяло да тренирам. Преди вече 2 години си извадих лявото рамо и имаш един такъв период, в който нямаш как да тренирам. Изваждането ни беше много сериозно, но винаги има период на възстановяване, който се е вадил рамото, знае. За щастие нямаш нещо по-сериозно като щупване, разкъсване и така нататък, но при мен се забави самото лечение, понеже в болницата, където бях на рехабилитация, там станаха ни проблеми и като цяло ми се забави още лечението. С 2 думи, отидох там уж да ми помогнат, пък те малко ме върнаха няколко крачки назаде. Буквално последната 1 година започна да тренирам по-така интензивно. Нямам проблеми с рамото, не ме боли, мога да се го местя без проблем. Не пука, което е важно. И лека по лека се опитвам да се възвърна формата, в която бях преди. Трябва да се тренира, много е важно, аз се убеждавам все повече. Периодите, когато не тренирам по-дълго време, то какъвто и да е спорт, не е нужно да е фитнес или лостове, може да е всичко, всякакъв спорт, всякаква активност. Но когато има периоди, в които по-дълго се залежавам или примерно повече ангажименти, работа, пътувания, така нататък и не ти остава време за тренировка, усещам как нямам енергия, ставам по-раздразнителен, спи ми се повече и така нататък, чувстваш се един такъв безсилен, буквално. Обаче, като почнеш да тренираш, е така, стоиш в този режим тренировъчния седмица, 2, 3, месец, 2, 3, 4, 5 месеца, 6 и въобще ако не спреш най-добре, но да, при мен случва се така да почна, после пак спирам за малко, после пак се връщам, сега гледам да съм по-редовен и се чувствам наистина много добре. Имаш енергия за всичко друго, което правиш и илюзията, че нямаш време за тренировка е най-голямата илюзия според мене. Винаги има време за половин-1 час да излезеш дали на лостове, дали в залата, да побягаш малко, да караш колело. Винаги има време. Какъвто и човек да си, каквито ангажименти да имаш, винаги има време за тренировка. Така че апелирам всеки един от вас, който ме гледа, ако не тренира, да започне. Пак казвам, каквото и да е, просто някаква активност, някакво действие, много по-добре ще чувствате, ще имате много повече енергия за всичко друго. За един мъж е много важно да тренира, да се изкарва напрежението и тревогите в залата или в какъвто и да е друг спорт. Знам, че голяма част от аудиторията ми са тинейджери, младежи, което е напълно разбираемо, понеже аз смятам себе си за младеж. На 24 съм само. И затова искам да дам някакъв пример и да споделям неща, през които аз съм минал или неща, през които минавам. И ако някой минава през същите неща, ако мога да му ударя някакво рамо, такова дигитално, с някой съвет, с някоя мъдрост, до която съм стигнал или с нещо, което на мен някой ми е казал и ми е помогнал, супер добре звучи и ще бъда много щастлив. А и от другата страна, и аз съм човек, който минавам през проблеми, трудности, премеждия и така нататък, слаби моменти, силни моменти, всякакви емоции. По този начин, като споделям, дори виртуално, малко или много, ми олекват някакви неща, ще ми олекват със сигурност.
ще успявам по-лесно да минавам през трудностите. Така че и вие ще ми помогнете и на мен. Смятам, че взаимно ще може да си помагаме и да изградим едно общество от будни граждани, една общност. И затова не се колебайте да ми пишете налично, аз на всеки отговарям. Всеки, който ми се е обадил или ми е писал, е получил максимума от мене в дадения въпрос или казус, който има. И да, старая се да бъда отзивчив. Така че не се притеснявайте в коментарите по този клип да пишете някакви теми, които искате да си говорим, някакви гости, които искате примерно да ги викам с мен, да тренираме, да се разговаряме на някакви теми неформално. Буквално каквито идеи имате, може да ми ги казвате, аз ще се радвам, ще ги прочета и ще се опитам да ги реализирам. Приятели, моля ви, не се хвърляте бокуците под земята. То е най-тъпото нещо, което може да направите, е да се хвърляте бокуците на земята. Нищо не ви коства да се присегнете към кофата и да си хвърлите бокука, а не да го оставите на земята, на пейката и където да е било. Моля ви, това са най-базовите неща, които всеки човек трябва да ги има като навик, като възпитание, да не си хвърля бокуците по улицата. Малко лирично отклонение, аз отивам към колата, свърших с тренировката. И така, смятам тук първия ми влог официално да приключи. Благодаря на всеки, който е изгледал това видео до края. Искам всеки един от вас, който е изгледал това видео до края, да напише хаштаг ново начало. И по този начин... да, това ново начало не е онова ново начало, което може би се сещате на един пълен господин. Това е ново начало. Всеки човек си има ново начало в някакъв етап от живота. Някои хора имат няколко пъти ново начало. Това за мен е един от тези моменти, в които започвам едно ново начало в моята влогърска кариера и в моя житейски път, смятам, защото това нещо може би ще ми промени живота. Тук момчето, поздрави за момчето, колата ме поздрави с тази негова песен. Но да, благодаря на всеки, който е изгледал това видео до края. Благодаря ви, че ме подкрепяте през годините и че така заедно правим една нова яка общност. Пак казвам, това е само началото. Тепърва почвам и лятото е перфектно време да започна такъв тип начинания, защото ми се очертават много пътувания, много яки моменти, фестивали, събития, ангажименти, проекти. Нямам търпение, наистина нямам търпение. Вярвам, че най-доброто предстои. Абонирайте се, харесайте това видео, коментирайте, споделете с приятел и очаквайте следващото видео много скоро. Обичам ви, айде!